Така, здравейте, скъпи потребители на YouTube. Аз съм Тина Успехи и това е един първи епизод на въпроси и отговори. Така, няма да е геймплей. И тук съм главни въпроси и отговори в личен ми живот. Ще е малко тъпно. Така, първо, доста хора от училище ми питат, изкупих си играта The Forest. Защо да не снимам? Така, малко хора знаят, но аз имам проблеми с игрите на ужас. Вече ли са нормални такова, но не мога да снимам игри на ужасите. Следващото е, що не снимам, това не снимам. Така, що е снимам на World of Warcraft? Да, и нея се загубих. За 20 лева от Технополис, нали дисковете. Що не снимам на нея? Ейже. Това. Много лак. Нали, компютърът ми се оказа, че не е с системните изисквания. И това е просто един непрестанен лак, поради с 9-10 FPS. Пък смятайте, ако снимам колко ще ми бъде. Значи така. Ние снимам на World of Warcraft. Ето. Са абсолютно всички. Това не е. Не са всичкото игри, повечето. Така. Само искам да кажа едно нещо, като най-рано ще ви хареса на повечето, които обичате Need for Speed. Може да снимам или на Underground 2, която имам. Ето, тук са World of Warcraft. Ето и самата папка. Ето на The Forest папката. Той е на World of Warcraft папката. Това са две клипчета, това няма качва, защото са качва 5 часа. Даже ще се користрия пред вас, съжалявам за което. Ето. Това е на Yokebox, мисля, че беше, но иначе. Ето, Need for Speed Underground 2. Може и също Need for Speed да ръм да си изтегля и да играя на нея. След не може пък и да се я купя. Нищо не се знае. Така. Следващото е тук игри има. Нали, предени от Microsoft. Аз също като говорихме за Microsoft. Това. Който не знаят, са закупили Minecraft от може в Microsoft. Ето, пак World of Warcraft, Need for Speed, The World също може да снимам нея. Нали аз направя в аккаунт, нещо се прави старият. Да, странно. Не само тъпно. Също ако вляза с Origin аккаунтът, добре не. Така. Първият става с Old Republic, на нея също няма снимам. И просто го казвам. Не, че е така страшна игра, въобще не е. Има ограничен 12 години, но не е такова страшно. Като World of Warcraft малко. Също на Angry Birds снимам да снимам. Така, да свърнем на... Кой беше? Да, Star Old Republic. Това казвам ясно не. Може тук започва 14 европейско или световно първенство да започне да играе, нали там нещо да стигля, там някакъв буд се гледа в YouTube да се тегля, там нещо с такова, ще гледам, ще се опитам, ако го направят честитове. Ако пък стават супер дълги епизодите и не стават скачване, сори ви. Да, много тъпо го казаха, така е. Аз говоря тъпи неща. Така и това ще е за първи път въпроси и отговори. Така. Друго. Аз също доста хора ме питат къде си закупи Fraps. Аз всъщност въобще не съм си купила Fraps. Аз го изтеглих от Замунда, хакната версия. Fraps, чакайте тук, и това тук ми излиза, ето. Това. Трябваше го правя, няма се че. Отивате в Замунда, в торенти, пишете на търсачката Fraps и ви излиза Fraps 3.7.5 мисля, че беше или 3.5 нещо такова. Препоръчвам ви него, много брестно с него. Пък и не е лава, кой знае колко. С Fraps. Това общо сето. Това е за първи път въпроси и отговори. Надявам се епизодът ви хареса. Бай!